следващите минути предстои една музикална среща. На 21 септември любимите ни Måneskin поставиха началото на американската част от световното си турне Rush с концерт в Madison Square Garden в Ню Йорк. Какво стои зад подготовката на такъв грандиозен спектакъл и труден ли е бил пътят от улиците на Италия до най-големите сцени в света, разказват самите Måneskin сега. Броени дни след премиерата на последния им сингъл Honey, Are You Coming, музикантите от Måneskin покориха най-престижната арена в света – Madison Square Garden в Ню Йорк. В четвъртък вечер рокаджиите от Италия започнаха американската част от световното си турне с разпродадено шоу в сърцето на голямата ябълка. Всеки път, когато излизаме на толкова голяма сцена, всичко през което сме преминали изплува в съзнанието ми. Докато свирим, винаги има момент, в който искам да кажа на някого от момчетата «Ущипи ме». Сещам се как започнахме в гимназията, когато свирехме на училищните партита, а след това по улиците на Италия. Затова понякога всичко, което ни се случва днес, ни се струва толкова сюрреалистично. Първоначално Måneskin добиват популярност именно чрез видеята, на които свирят на случайните минувачи по улиците на Рим. Преди дни музикантите имаха възможност да изпитат тази емоция отново. Този път обаче на Times Square в Ню Йорк, като част от промокампанията на турнето, съпътстващо последния им албум, появил се през януари тази година. Разбира се, че имаше сравнение с времената, когато свирехме в Италия, още преди да издадем първите си сингли. Но свирихме, сякаш го правим за първи път. Беше много откачено да усетим тази емоция сега, когато не сме в родния си град, а на улицата в Ню Йорк. Шоуто в Madison Square Garden беше първото от новия етап от световната обиколка на бандата. Колко време обаче отнема подготовката на подобен спектакъл? Всъщност не е чак толкова много. Може би е леко разочароващо за зрителите, защото не правим нищо откачено. Просто репетираме в продължение на 10 дни. Дори малко преувеличих. За да изглеждаме като по-големи професионалисти. Да, за да звучи по-професионално. Добре да е репетираме 5 дни, а аз ходя само през последните 2. И после бърка всички текстове. По време на турнетата винаги много се забавляваме, защото имаме шанса да пътуваме по света и да виждаме различни места, което е невероятно. Всяко турне е специално за нас. Животът на една рок-звезда определено крие своите предизвикателства, но музикантите успяват заедно да се справят с всяко едно от тях. Мисля, че имаме късмет, защото се занимаваме с това от много ранна възраст. Успехът ни не беше внезапен, така че винаги сме правили всичко това първо заради страстта към музиката, затова и станахме такива, каквито сме. Мисля, че имахме и късмет, защото бяхме твърде млади, за да си купуваме наркотици. Това ни помогна. Понякога имаш чувството, че славата е нещо страшно, защото не знаеш дали ще успееш да запазиш здравите и дълги отношения с хората в личния си живот. Но в същото време, разбира се, светът на шоу-бизнеса ти дава много възможности да правиш страхотни неща, дори извън работата си. Отваря ти много врати. Така че, като всичко останало, има и плюсове, и минуси. Влизаш безплатно на всяко парти. И в ресторантите можеш да направиш резервация само 10 минути преди да отидеш там. Безплатни напитки. Maybe cool, like good. Славата идва с всички тези привилегии, което е страхотно. Съвсем естествено е да се възползваш от тях, но трябва да правиш добри неща и за другите. Така е правилно и така е справедливо. След Съединените американски щати, голямото световно турне на Måneskin ще премине през Латинска Америка и Азия, а големият финал ще бъде поставен на 19 декември обратно в Европа.